чифлика се намира зад тези бокулчи и това сметище. Където го виждате в момента, там била сградата на чифлика. Има вероятност под това сметище още да стоят част от останките на чифлика, но това е малко вероятно. Тук, където е сметището, тук е било сградата на чифлика и според базата, както споменах, те е било 50 декари и спрямо и ресторант Менка и хотел Интеркоп, като и го показах. Най-вероятно и това е училището, бившето училище Васил Коларов. Сега не знам как се казва. Има вероятност и дворното място, защото е било част от земята на чифлика. Ще имам това, за да остане спомен, да се знае къде се намирала в сегашната епоха, къде се е намирал Станчев чифлик или Станчевия хан, както е известно в миналото. Благодаря ви, аз съм негов потомък. Приятен ден!